И така, Изи, ще те помоля в началото да си вържеш косата. Добре. Защото е по-лесно и особено отпред по-късите бебешките косъмчета и други, когато може да бъдат изцапани с грим, което не е хубаво. Мисля, че най-подходящото за млади момичета е този крем, който е на Maybelline Dream Fresh BB. 8 в 1 ползи за кожата. За сияйна и свежа кожа, хидратираш крем с ефект на грим за безупречен тем в една стъпка. Така, отдолу също така пише, че моментално кожата изглежда свежа и лицето засиява. Ти си млада и си с толкова хубава кожа, не смятам, че имаш нужда от кой знае какво, но при всички положения едно изравняване на тена на лицето ще помогне едно приятно червило свежо да изпъкне, както и красивите ти очи. Можеш така сутрин като станеш, всъщност аз няма много да се мотая сега, защото ми се ще да стане едно много бързо гримче, така и така не е някаква философия, което да можеш сутрин да си слагаш, така че да изравниш тена на лицето, да му дадеш също и защита. Този крем е с защита SPF 30. Просто прекрасно. За светла кожа като нашата е много хубаво. Но той като продължа. По-светъл или по-тъм трябва да бъде крема, фонди, тена от кожата на лицето? Е, по принцип трябва да е с твоята кожа, трябва да е твоя цвят. Трябва да е твоя. Трябва да си е твоя цвят. Сега ти тук, нали, имаш, разбира се, различни цветове по лицето. Ето тук отгоре, тъй като беше на вилата и си имала слънце, тук отгоре ти е най-тъмната част. Ей, това. Да, имаш тен тука. Да, тук ти е по-зачервено. Е, нормално, била си на слънце. Така. Малко сам под брадичката. Да не забравяме. А да, това е което правят най-често. Така, маската. Еми, маската, първо маска на лицето се получава, ако тона, ако не е правилен цвета на кремчето или на фондютена, тогава се получава маска, но при всички положения задължително трябва да разнесем така, че да се прелее в деколтето. Тук за тази пъпчица, долу разчоплена, това, което предлагам като вариант е с някакъв по-сериозен, по-плътен или фондютен, или стик, кремообразен, просто да с цвета на твоята кожа по този начин с едни разнасящи движения да се разнесе. Като име предвид не се слага, нали виждаш, че не слагам точно върху него, а това, че го няма. Лекичко го. Да. Разнасям и наоколо. Много е важно това, защото аз си спомням, че като бях момиче и като съм искала да правя такива неща, правя ги с пудрата на майка ми. Не знам, че едно време нямаше ли фондютени, да нямам спомен. Но слагах точно отгоре върху пъпката, което я подчертава. Нали? Но, тук горе също това ми се ще да го прикриеме. И въобще, ако имате акне, Изабела е късметлийка за момента, подчертавам, за момента е късметлийка. Няма ли вече да излизам от пубертета, че да няма изобщо? Не знам, нямам идея, но по този начин можете конкретните участъци или пъпчици, които имате по лицето, да замаскирате с една такава пухкава чепчица и да вземете от продукт, който е по-плътен. Без цвят. Виж колко е сладко, виж колко е прекрасно. Първо, според мен, най-бързия вариант
ако искаш просто да озариш лицето, е този. Така, аз мисля да приключваме с лицето. Окей. Не знам дали забеляза, че всъщност този крем го разнасяхме настрани. Не сме слагали специално тук в края на лицето. Mm-hmm. Слагахме по-скоро в центъра, в Т-зоната. Брадичката и разнасяхме. Носа. Да. Тук просто толкова ти е нежна и прекрасна кожата, че мисля, че е абсолютно излишно. Минаваме към очите, сложихме малко кремче. Да. Моята идея за един прекрасен, свеж, младежки грим е да използвам това рушче, което е на Impala и е много свеж цвят. На долните мигли не е нужно да слагаме, защото особено лятото, изчакай, не си отваряй широко очите преди да е изсъхнало, защото се отбелязва отгоре. Особено лятото, когато все пак ще се потиш, мисля, че абсолютно излишно да слагаме на долните. Друго нещо, което ми се иска да знам и твоето мнение, според мен, ако ще се гримираш, да. Просто го правиш вкъщи и излизаш. Не мога да възприема. Аз съм имала и колежки, които идват на работа. И там решават, че трябва да се гримират. Да, и се барикадират в туалетната и решават, че ще се гримират. Струва ми се, че... И на мен не мога да го разбера. Да, значи ти си дошъл така, че всички са те видяли като недоспал или по някакъв начин с всичките ти... Недостатъци, така? Ами да, да, ето вие сте толкова млади, какви недостатъци, ама нали? Друго си е, ако смяташ да се гримираш леко ежедневно, смятам, че по-добре да станеш 5 минути по-рано и да го направиш. Същото рушче, което сложихме на очите, ще сложим на буските. Виж, не сме подчертали очите, защото правим ежедневен грим. Да, чинчета, приторени. Искам да ти кажа нещо, което ме дразни в младите, в момичетата. И не знам дали ще съгласиш с мене. Разкриват си всички карти. Значи, супер силно гримирани, с подчертани очи. Всеки ден. Добре. Вечерта как ще излезеш? Ами, нали вечерта, като излезеш, ти трябва тогава да си интересна и вамп и така по... Да. С по-подчертано. Тоест, ами ти като момичетата, които ходят с ония дебелите линии. Всеки ден. И с силен фон дизайн, така как ще ходят, като отидат на дискотека, да кажем, вечерта? Пак ще отидат така, само че там моето дете, аз понеже съм те възпитала, ти ще бъдеш по-интересна от тях, защото ти тогава ще си с подчертаните очи и ще си звездата, а те ще бъдат с черно, гримирани пак подчертани, но те понеже ходят така всеки ден, няма да имат с какво да изненадат. Това е което пропускат, ако през деня са много гримирани. Веждите ти въобще мисля, че е абсолютно престъпление да се пипат. Разбира се, понякога ти си махаш по някое друго косъмче, но според мен за момента, особено както в момента и е актуално да си с естествени по-плътни вежди, мисля, че губене на време може да направиш много по-полезни неща за себе си, отколкото да почнеш. Ние с Гери вжикаме горички.
да си скубеш горичките. Ако искаш, можем още повече да светнем очите, например с това... Не, така си добре. Тези течни сенки. Да. Ще ги сложа само в центъра. Те са златисти. Както искаш. На Avon. И много хубаво подчертават окото. Много е приятничко. Само в... Да, ай, супер стана. Чакай. Как обаче се сетихиш на идеите? Ами да, защото когато тук се сложи точно в центъра върху клепача, по-светло отвори и по, нали, такива златисти нюанси, още по-светли, много, много готино светва окото. Ако решиш, можеш да си направиш тайната на Синди Крауфорд, но с кафяв молив, не с черен. Черното е много хард. Черен за дискотека. Черен за вечер. За дискотека, да, или разнесено опушено. Аз ти предлагам, например, ето това много нежно розово на Max Factor Color Elixir, което е червило молив. Много сладко седи. Можеш, ако не ти харесва така червилце тип молив, можеш да сложиш, например, някакъв гланц. Сега вече чакам от теб шестички. То си има шестици и без грим. Има, майче. Благодаря ти за което. Много се гордея с теб. И надявам се да съм ти доставила удоволствие с този грим. Мерси. Благодаря. Моля, пак се повярвай. Чао. Чао, чао.